Здравейте! Днес ще ви покажа няколко от нашите продукти, как се изработват, с каква машина се изработват и какви материали се ползват. Защото получаваме коментари и обаждания, че това с каква техника е, това ще се отлепи, това ще падне, ама мога ли в Миална, не мога ли и така нататък. Така. Албума за снимки. Най-обикновен албум. Фабрично произведен. Вътре с джобчета, като едно време всичките албуми. Ползваме бял, защото много добре се вижда контраста след гравиране. Така. Ще пуснем клипче да видите как се гравира самото изображение на албума. Така, след като видяхте как се изработва, е нужно да кажа, че това е лазерно гравиране. Тоест, машината изгаря самия материал. Това никога няма да падне. Представете си го като татуировка на тялото. Този албум вече е татуиран, това няма да падне никога. Не е стикер, не е лепенка, лазерно гравиране е. Това какво означава? Че когато лазера изгаря, това е някакъв вид картон, хартия. Когато лазера изгаря, самия картон, този цвят се получава отгоре. Тоест, вие не можете да получите червен, син, черен. Черен може, зависи от силата на лазера. Ако машината се усили много, тя може да пробие целият картон тук. Това се получава чрез лазерното гравиране на нашите албуми. Така, може да се правят върху този албум стикери, трансферни фолия и най-различни други техники. Там вече може да бъде цветно. Тоест, сега ще ви покажа различните материали. Но за албума мисля, че стана ясно, че какво е лазерно гравиране върху този материал. Така. Ето тези двете неща. И двете са сини, горе-долу изглеждат по еднакъв начин. Какво е това? Това е стикерно фолио, т.е. то лепка. Слага се на рутер или на плотер или на режеща машина, може и на ръка, няма никакво значение. Ако имате кола и сте слагали стикери на нея, отвън на стъклата, примерно бебе в колата или там как си слагат любими марки или разни нецензурни текстове, така и така, това е материала, който те ползват. Тоест отлепва се и се залепва според нужната картинка. Висококачествен материал, издържа на висока температура, на влага, на дъжд. Знаете, ако имате кола, знаете какво е. То може да бъде в най-различни цветове. И може на албума да се отреже и да се залепи това, но то ще падне. Ако го чоплите, ако го държите на слънце, на студ, това е фолио, то се разтяга, сгъват се, всякакви, влияе му температурата.
ако е залепено върху такъв материал. Не е казано, че ще стане на 100%, но силно вероятно е да се случи. Така, какъв е другият материал? Това е термотрансферно фолио. То също може да е всякакъв цвят. То не е стикерно, то пак се реже на същата машина. Но тогава какво се случва? Вас ви трябва вид преса, която под висока температура се пресова необходимия продукт, за да се трансферира това фолио върху него. Ето този продукт, това е портмоне. Горния слой е естествена кожа, вътре не е, но това не ни интересува сега. Ето това бялото е фолио. Аз знам, то може би блести, ако го видите. Да. Така. Върху такава материали, нали, почти всички материали, може да се слага това трансферно фолио. То също ще издържи. То е на повърхността лепното, върху на самото портмоне. Той трябва да бъде много хубаво изчистено с спирт, да не е омазнено, да се подготви правилната температура на машината и така нататък, да се изреже на машината. Ето вижте, това е същото фолио като това, но вече изрязано на плотера. Издържа на почти всичко, но не е като лазерното гравиране. Тоест това може, ако го чоплите, нещо се заиграете, то да падне. Но когато е лазерно гравирано, то няма как да падне. Просто защото е издълбано в самия материал. Така. Следващия вид материал. Така, както казахме, това е стикерно, това е термотрансферно фолио. Друг вид стикер. Ето друг вид стикер, най-обикновен стикер, печата се на принтер на стикер на хартия, може да е фотохартия, ние ползваме фотохартия на катана, може да се залепи на картон, на дърво, на MDF, на метал, на каквото искате, но то също ще падне, то ще се отлепи, ако го чопите, ето вижте тук, то пада веднага, защото е хартия. Така, ползваме ги тези неща за кутийките, хората си пишат пожелания на тях, каквото искат. Така, продължаваме с стъклото. Това е изработено на същата машина, както албума. То е лазерно гравирано. И издълбано е самото стъкло. Както чувате, то има и падат стружки от стъклото. Това не е стикер. То няма да падне никога. Температурата е много по-висока от това за гравирането на албума, защото според материала, който се слага под лазера, вие трябва да назначите температурата, скоростта на лазера и така нататък. Не веднъж сме бъркали, много усилваме лазера, чашата вътре се пръска буквално на парчета. На стъклото също може да се сложи и фолио. Тоест искате да пише честит рожден ден Иване, слага се фолиото, никакъв проблем. Но тогава трябва да внимавате, защото ако го сложите в миялна машина, много вероятно е да си извадите чашата без фолиото просто. Затова препоръчваме лазерно гравиране на стъкло. Да, не е цветно, това е цвета, който става. Нали, за единични бройки и така нататък, но това няма да падне никога. Просто няма какво да му се случи. Така. Следващият материал. Знаете ги тези чашки порцелановите с цветни снимки, виждали сте ги навсякъде. Те не се гравират. Това е трансферен печат. Тоест принтер с специални сублимационни мастила печата тази картинка и самата чаша, това бялото, което го виждате, това не е обикновено бяло. Това е глазура, която е направена на висока температура, когато е подложена на висока температура и фолиото и хартията е залепена точно тук, тя да издърпа самото мастило от хартията. И по този начин се трансферира картинката. То няма ръб, няма нищо. Това може да го слагате в миялна, в каквото решите да го слагате, то няма да падне. Но не е гравирано. Това е трансферен цветен печат върху най-обикновена керамична чаша, но
за да може да се трансферира, тя трябва да има определена глазура. Не може от всеки магазин да си купите чашата и тя да стане. Така, пластмаса. Какво се случва с пластмасата? Пластмасата се гравира, но трябва да се внимава, защото може да се тръгне да се стапя. Тоест, трябва да се внимава и да се подбере самия продукт, материал и така нататък. Ние ползваме оцветена пластмаса, т.е. както виждате, тази запалка е златна, но гравирането е черно. Какво означава това? Ако видиме тук, не знам дали се вижда, ето тук горе може да видите, отвътре всичко е черно. Само един тънък златен слой има отгоре. Тоест ние нагласяме лазера така, че да отстрани този горен слой, за да стане контрастно черното. Ако запалката ви е черна и отдолу е черно, ще стане по-трудно за четене, за виждане, зависи от текста, зависи от картинката. Но повечето хора искат да се вижда, да е контрастно, затова ние ползваме цветни запалки. Защото винаги отдолу е черно. Така, видове химикалки и материали. Пластмасови химикалки изключено, няма как да се гравират, някои колеги го правят. Ние не харесваме да гравираме пластмасови химикалки, защото не се занимава. Дървена, бамбукова химикалка. Когато лазера се нагласи, той, само да видим, че не е на фокус, както виждате, той издълбава. Ето, даже виждате черните точки, това ни е теста за фокус. Той издълбава самото дърво. Това няма да падне никога. Така, относно един коментар на една дама за химикалки. Когато си поръчвате голям брой химикалки от фирми, те понякога ползват принтери, върху които се принтира директно върху химикалката и да, това може да падне. Защото просто е някакъв вид мастил на самата повърхност на химикалката. Ние ползваме метални химикалки, които се гравират на специална вече друга машина, която гравира метал. Казва се, води се фибролазер, то е за гравиране на метални предмети. Албума, например, той е гравира на друг вид машина, пак е лазер, но тя работи по съвсем друг начин с тръба, която е под вакуум с определени химикали, CO2 и има най-различни мощности, но да не изпадаме в подробности. Така, какво прави този лазер? Ние ползваме цветни химикалки, защото на принципа на запалката ние махаме горния слой цветния. Т.е. пак става контрастно и се чете абсолютно всичко върху химикалките. Защото някои хората ни поръчват много текст и те не разбират защо има толкова много текст върху... защо не се вижда толкова добре на сива химикалка гравирана, защото то пак е вид сиво или по-бледно. Когато е контрастно, се чете най-добре. Ето тук, например, се вижда този термос, метален термос е гравиран по този начин. Ето виждате, метала лъска отдолу. Тоест ние махаме горния материал от покритието, което не нарушава структурата на термоса, съвсем леко. И както виждате, всичко е контрастно и се вижда. То отново няма как да стане червено, синьо, зелено, защото ние просто отнемаме от материала. На термосите също важи. Може да се сложи стикера, може да се сложи различен цвят, но то ще се обели, защото това е лепенка с някакъв вид лепило, залепено върху материала. Надявам се стана ясно. Ще качим и други клипове относно други продукти или по-подробно обяснено за различните машини, как работят и защо ги ползваме. Но благодаря за сега.